В момента се намираме в Натура 2000 зона Студен кладенец, една от най-ценните Натура 2000 зони в България. Имаме лагер, който се казва Картали, който организираме от 8 години. От 2004 за първ път. 2004 за първ път. На този лагер идват младежи от цяла България, близо 80 до 100 човека, някой път даже повече. Основната идея на лагера е хората, които идват, да се наслаждават на природата и докато се наслаждават на природата и научават нови неща за средата, в която се намират, голямото биоразнообразие на това място, да стават фенове на опазването на природата. Това е нашата идея. Така съм започнала и аз от едно състезание по орнитология. След това един лагер в Маджарово пред лешоядите точно, което ми промени целия живот. И от тогава съм разбрала, че това е нещо, с което искам аз да се занимавам, с опазване на природата и да помагам и на други деца също да намират своя път. Освен да накараме хората да обичат природата и да станат природозащитници, сме структурирали програмата така, че да има място всеки да научи нещо ново. Всеки ден имаме разделени групи. Всички участници се избират група по темата, която ги интересува и имат възможност да участват в теренни проучвания на различни групи животни или растения. Нашия ден започва в 7:30 сутринта с звука от дрънчаща чиния, с която Санчо много любезно ни буди всяка сутрин. След което, след закуска, всичките лагерници се избират групата, в която да бъдат през деня. Тази година имаме 4 групи, като някои от тях дори са смесени. Имаме група, която се обучава как се прави мониторинг на лешоядите. Те наблюдават гнездата на защитена местност и муркая. Имаме група, която изследва обикновените видове птици и с тях също и експерт са по растенията. Другата ни група е по проучване на бозайниците в района. Това е една нова група, която тази година успяхме да организираме.